Здравейте, започва Говори сега, минути след края на кампанията в защита на Украйна, която БНТ излъчи на живо. А съм Майя Костадинова, какви бяха основните послания на европейските лидери, обобщението след минута. Ето и какво още ще ви покажем днес. Да се изправим в защита на Украйна. За световната инициатива пряко от Варшава политологът Спасимир Домарацки. Помощта на Европейския съюз и какво получава България за приемането на бежанци. Ръководителят на представителството на Европейската комисия в България Цветан Кюланов. И още 12 милиарда лева от Европа. Каква ще е съдбата на въглешните централи след приемането на плана за възстановяване и устойчивост? Даниел Киряков от Американската търговска камара. За бъдещето на Европа и загубите на Русия. Евродепутатът от Франция Бернар Гета за смисъла на журналистиката, политиката и социалните каузи говори пред Айше Сали. Тема с продължение. Интернет уроците да са безплатни за всички ученици. Създателят на най-популярната образователна платформа Дарин Маджаров за нуждата от учебници за отличници и за по-слаби ученици. Да се родиш по време на война. Доктор Петър Берон за политиката и науката преди и след прехода. Среща с Паулина Найденова. Съветникът на английската кралица, съпругата на Тони Блеер, жената, която подготвя жените за лидерски позиции. Шери Блеер говори пред Детелина Калфова. Преди минути по БНТ завърши прякото предаване на кампанията да се изправим в защита на Украйна. Тя беше част от събитията под патронажа на Европейската комисия и Канада, които целят да мобилизират правителства, институции, известни личности и организации за набиране на средства в подкрепа на Украйна и съседните държави, които приютиха бягащите от войната. На събитието във Варшава участваха председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, президентът на Полша Анджей Дуда, министър-председателят на Канада Джастин Трюдо и президента на Украйна Владимир Зеленски. Какви послания изпратиха те към страните и какви ангажименти точно поеха на живо от Варшава? Включваме сега политолога Спасимир Домарацки. Здравейте! Добър ден! Разбрахме за 10,1 милиарда евро, които успяха благодарение на това събитие да съберат. Доколко и за какво, господин Домарацки, ще бъдат използвани тези пари? Тези пари са изключително важни преди всичко като символ. Те ще бъдат използвани за много различни цели, както чухме. От една страна ще подпомогнат самото украинско правителство в борбата му с Русия, за това да се подпомогнат бежанците и хората, които се наложило да напуснат родните си места в Украйна. Също така част от тези пари ще отидат за подпомагане на държавите, които се намират на първа линия. Но аз искам да подчертая важността на тази сума, защото в рамките на един час различни държави от света събраха толкова пари, колкото е състоянието на не един руски олигарх. И това е много важно, защото това е един символ, който показва какво е отношението на голяма част от света към това, което се случва и как интерпретацията, която Москва се опитва да проповядва и да разпространява чрез своите канали, се сблъсква с отношението не само на правителствата, но и на хората в целия Запад. Искам да ви попитам обаче по отношение именно на всички хора от Украйна, които намериха своя дом в момента в страните, предимно от Източна Европа. Полша е една от държавите, които приюти най-много украинци. Кажете ми какво е общественото мнение там, по какъв начин страната се справя с тази криза, тъй като става въпрос за 4 милиона, които в момента са в Европа. Много по-голяма част от тях все пак останаха в Полша. Има ли гласове за това да бъдат разпределени в други държави? Спомняме си последната вълна от Сирия. Тогава се говореше за квотно разпределение. Не чуваме подобна заявка в момента от Полша. Вижте, аз съм изключително щастлив, че в този момент от живота си съм тук в Полша, защото никога през живота си не бях виждал такава обществена и политическа мобилизация около една цел, която е да се помага на хората. Изключително съм горд, че съм в състояние да видя как това се случва. Защото действително, дори във Варшава, където се намирам в момента, има над 300 хиляди украински бежанци и трябва да ви кажа, че така от гледна точка на човек, на всяка крачка, дори градският транспорт развява знамената на града и на Украйна.
навсякъде има плакати, а общественото мнение като цяло е много, много проукраинско, много симпатизира на абсолютно всички нива. Това не изненадва със сигурност. Полша е страна, която има подобни отношения. Това не изненадва тяхното чувство и тяхната съпричастност. Кажете обаче по отношение на бежанците. Прави ни впечатление, че действително те не молят за помощ. Не са като всички останали европейски държави, ситуацията, в която попаднахме по време на сирийската криза. Разбира се, това, което, за което запитахте следващия въпрос, който е изключително важен. Полша беше една от държавите, която беше бомбардирана като лошия член на Европейския съюз, заедно с Унгария и с чехите и словаците в един момент, когато покрай мигрантската криза се противопостави на идеята за квотно разпределение на бежанците. И точно това е основният проблем, че тогава Европейския съюз прие една позиция, която беше доста силно идеологична и тя имаше преди всичко за цел да замаже разликата между бежанец и икономически имигрант. По ред причини това не можеше да се случи и Европейския съюз всъщност не контролираше начина, по който хората пристигаха в Европа днес. Когато говорим за украинските бежанци, всяка от държавите, която ги приема, има съвсем добре организирани структури, които са в състояние всеки бежанец да го регистрират, да му помогнат, да знаят какво се случва с хората. Освен това, хората, които идват, те са просто бежанци. Аз не искам да кажа, че по време след 2015 година нямаше бежанци, но част от тях бяха от Сирия, но също това беше един поток, който беше доста добре режисиран от държави, за които целта беше да се дестабилизира процеса на европейска интеграция. И разликата в момента, която виждаме, е такава, че не само хората, които идват с пълното съзнание, че това е извънредна ситуация и голяма част от тях мечтаят да се върнат по родните си места, когато този кошмар свърши. Но освен това, хората, които ги приемат, знаят, че има нужда от чисто човешки реакции, чисто човешко отношение към човешкото страдание. И това е основната разлика, която днес показва. Дори би казал преди точно няколко месеца, когато Полша отново беше бомбардирана, че изгражда ограда по границата си с Беларус. Това беше едно действие, което показа правотата на една политика, която много ясно и отчетливо показва разликата между бежанец и икономически имигрант. Между нуждата да се помага на обикновените хора и нуждата да се противопоставяме на държави, които чрез имигрантски кризи използват ги като мирновременно инструмент за дестабилизация на своите. Благодаря ви много. Изключително добър анализ и наистина прави чест на всички тези държави, които в момента не държат за квотно разпределение, а обгрижват и наистина дават всичко от себе си, за да помогнат на тези бежанци. Включихме на живо от Варшава с Пасимир Домарацки, политолог. Продължаваме разговора в студиото с ръководителя на представителството на Европейската комисия у нас, Цветан Киланов. Добре дошли. Здравейте. Изгледахте събитието. 10,1 милиарда евро в помощ на всички тези, които бягат от Украина и на държавите, които ги приютиха. Това можем ли да кажем, че е така една сума, с която могат да се така до тук да свършат и европейските ангажименти по кризата в Украина? В никакъв случай европейските ангажименти няма да свършат с това събитие, но събитието беше много важно само по себе си, защото то успя да достигне до целия свят. И ние чуваме от целия свят желание за подкрепа, което е важно. Ние знаем, че има огромна концентрация на хора в нужда, в близките до Украина държави, в самата Украина. И тези, които искат да помогнат, наистина трябва да го направят и може би в началото на разговора да призовем и всички, които ни гледат и които искат и могат да помогнат, все още имат възможност да го направят като част от тази инициатива. Добре, могат да намерят информации и на страницата на БНТ, както и на представителството на Европейската комисия у нас. И да вземем повод от казаното преди минути само. Всъщност разликата между бежанците, между мигрантите и между реакцията на Европа по време на кризата в Сирия и сега.
прави впечатление това. Доколко е достойно за уважение това, че страните по източния фланг все пак в момента, на, така да се каже, в Европа, не настояват за квотно разпределение. Не е ли достойно за похвала? Това се опитам всъщност да разбера. Абсолютно. И имат пълната подкрепа и благодарност, както ще получат и допълнителна финансова подкрепа, така и останалите държави имат готовност да приемат хората, бягащи от война. С активирането всъщност на директивата за временна защита, всички украински граждани, които са избягали, било в Полша, било в останалите държави, имат право в следващата година всъщност да пътуват в целия Европейски съюз свободно и да се установят за, надяваме се, всички кратък период от време там, където имат желание. Добре, но наистина трябва да отбележим, че пък източноевропейските държави нямат подобни изисквания, което е голямата разлика с предишни кризи. Чухме президента Зеленски, който настоя отново с призив да спре купуването на руски газ. Кажете, господин Кюланов, последните санкции, петия пакет, който онзи ден беше прият от Европейския съюз, доколко можем да кажем, че е максимума от това, което може да бъде спряно, а именно забраната на руски кораби да стигат до европейските пристанища, доколко това е максимум и забраната за внос на въглища? Наистина, силно ни се иска санкциите да са достигнали своя лимит, по проста причина, че няма да има нужда от допълнителни, но логиката и на предишните пакети, и на този е следната. От една страна, санкциите трябва да са такива, които да могат да бъдат продължени колкото е необходимо, т.е. те трябва да могат да бъдат дълготрайни, и от друга страна, санкциите трябва да са по-вредни за санкционирания, отколкото за санкциониращия. И от тази гледна точка, наистина, решенията, които се взимат в Европейския съюз за тези пакети, следват тази логика и ние се надяваме, че тези наистина безпрецедентни санкции ще постигнат необходимия ефект, за да може войната да спре. Всички се надяваме, но беше важно това, което отбелязахте. Европа може ли да понесе по-големи санкции? Може ли да се стигне до спиране на руския газ? Видяхме опитите да се разглеждат договорите с Газпром, да се прецени може ли, не може ли. Виждаме, че се бави тази тема. Няма единодушие в Европейския съюз като цяло. Или по-скоро да се молим като това да е края и действително да не обедняваме енергийно повече? Ние се молим, но и се подготвяме. Европейската комисия представи план как да се намали зависимостта от руски газ в целия Европейски съюз за един сравнително кратък период от време. Това, което виждаме напоследък, че държавите членки разглеждат варианти как до това да стане още по-бързо. Да се намали, но не и да се замени. Тоест, плановете, които се представят до момента, не включват изцяло замяната. Има 70% в следващите две години и изцяло да се елиминира в малко по-дълъг хоризонт. Така че подготовката наистина е за изцяло премахване на зависимостта. Добре, дано да се случи това. Плана за възстановяване обаче, Урсула фон дер Лайен през седмицата беше и у нас, за да даде зелена светлина за него. Може ли нещо тук нататък да спре българския план за възстановяване, господин Кюланов? Може ли нещо да го обърка, така че след като получи одобрение в съвета, в крайна сметка да не тръгне съвсем? Наистина, в тези трудни и тежки времена сме много щастливи, че председателя на Европейската комисия успя да дойде лично да представи одобрението на институцията. Надяваме се в началото на май Европейския съвет също да одобри плана, след което започва неговото изпълнение. Тук вече ще бъде отговорността на българските власти и правителство всъщност да изпълнят поетите ангажименти, за да може България да се възползва от това финансиране. Тоест нищо не може да го спре? Ами и трябва да бъде изпълнен. Дайте малко повече конкретика, защото е важно да знаем какви са изискванията и получаваме ли тези близо 13 милиарда просто ей така, безвъзмезно. Има ли така вратички, оставила ли си Европейската комисия вратички, с които да може да ни спира пари по определени проекти, тъй като разбираме ние, че започва и финансирането от страна на правителствата. Първоначално чухме от българското правителство, до 4 милиарда лева има предвидени за начало за финансиране за различни проекти. Могат ли тези пари изцяло да бъдат възстановени или има условия, при които може и да не се възстановят? Механизма за възстановяване и устойчивост работи на принципа реформи и инвестиции, които след това бъдат потвърдени от Европейската комисия и Европейския съвет, биват и разплатени.
Тоест, ангажимента на правителствата е първо да извършат реформите и инвестициите и след това, както са разписани и сме се разбрали, след това комисията всъщност да направи разплащането. Тъй като те не бяха, този план за възстановяване не беше със съфинансиране, то говорим само за какво правителство, държавните бюджети ще дават пари под формата на заем, който в последствие Европейската комисия ще им връща. Така ли обаче само ако прецени, че проектът е изпълнен, например, по конкретни критерии? Точно така. Правителството инвестира в проектите, които са заложени в плана и веднъж изпълнени, комисията заплаща това, което е оговорено още в началото в плана, който вече е одобрен. Може ли да не ги изплати обаче комисията? Има ли вариант да не ги изплати? Тоест, какво трябва да се случи, че комисията да прецени, че няма да даде пари, например, за завода за батерии? Питам ви, защото е най-популярното. Най-простичкият пример би бил, ако завод за батерии не бъде построен. Или ако бъде построен наполовина, тогава съвсем логично Европейската комисия, както в България, така и в останалите държави членки, ще плати пропорционално на това, което е свършено. По същия начин и с реформите, които са също много важен компонент и който понякога се пренебрегва. Всъщност, ако реформите не бъдат извършени, парите, които са предвидени за тях, също няма да бъдат разплатени. Реформите в правосъдието, например, казвате, ако не се стигне до край там, няма да вземем парите. Парите, които са заложени за тази глава. За тази глава. Това са единствените механизми. Тоест риск има тези проекти, финансирани с държавни пари, все пак пари от бюджета, това са държавни пари или пък са заеми. Кажете вие всъщност, какви са, между какво и какво може да избира правителството, за да финансира тези 13 милиарда, пак казваме. Правителството разходва своите средства, които са или събрани от данъци, или са взети на заем. Това си е решение на националните власти. Нашият ангажимент е да работим заедно с националните власти, всички тези проекти да бъдат изпълнени, защото те ще са от полза за България и за българското общество. Не за да кажем, че планът е успешно изпълнен, а защото наистина тези реформи и инвестиции, които са заложени там, ще бъдат от полза за всички нас. А ние като граждани трябва да контролираме да се изпълни всичко това, което е записано, иначе може да се окаже, разбирам от вашите думи, че ще платим с държавни пари, но ако не го свършим до край, Европа няма да възстанови средствата. Европейската комисия силно разчита на гражданското общество във всички европейски държави да помага и да подава сигнали там, където счита, че има нередности, за да можем всички заедно да сме сигурни, че всички европейски пари се разходват правилно. Добре, за момента знаем, че връзката на Европейската прокуратура е една от точките за връзка на Министерския съвет, така че може би и там, ако някой има съмнение, може да подава своите сигнали. Кога най-рано да очакваме парите по плана да започнат в крайна сметка и да се превеждат? Знаем от изказванията на министър-председателя, че те веднага започват да се отпускат от държавния бюджет, но кога ще почнат да идват и от Европа? Най-рано. Ние работим усилено за това първото плащане за България да стигне тук до края на тази година. Предвид, че имаме един период от по-малко от 5 години оставащи, това плащане би трябвало да бъде в рамките на около 20% от плана, които са над 1 милиард евро. Над 1 милиард до края на тази година, казвате. Не до края на лятото, тъй като се чуха и прогнози, че до края на лятото би трябвало да дойдат първите пари. Края на лятото също е в рамките на края на годината, така че колкото по-бързо, толкова по-добре дадахте за всички. Дадахте по-висок срок, затова искам да го уточня, да не би аз да не съм разбрала правилно. Казвате до края на годината. Добре, да видим. Могат ли да се извършат промени в проектите? Разбрахме, че такава възможност има два пъти годишно. Тоест, ако решим, че завода за батерии не ни хареса, можем да го сменим с завод за отпадъци. Можем ли всъщност такава огромна промяна да направим в плана? Кога и при какви условия? Промени в плановете за възстановяване не са невъзможни, но те трябва да бъдат оправдани от променящата се ситуация в икономиките и в самите държави. Предвид това, че вече сме в един напреднал стадий, наистина би трябвало тази първа година да се фокусираме върху изпълнението на заложените проекти и след това да видим каква е ситуацията. Тя се променя. Имаме нова ситуация с войната, която не съществуваше, когато плановете изобщо бяха замислени като концепция. Така че и комисията ще има готовност да бъде гъвкава и държавите може да имат нови нужди. Тоест не изключвате и големи промени в проектите, заложени в плана. Големи промени, т.е. изцяло смяна на една идея с друга. Има такава възможност? Има такава възможност. Видяхте колко време отнема одобрението на оригиналния план. Процедурата за одобрение на променен план отнема също толкова стъпки. Горе да от толкова сега стъпки. Като срок вече различните държави различно, но наистина, ако видим оставащото време, фокуса трябва да бъде върху сега одобрения план.
Да. Добре, казахте, теоретична възможност има, но време няма да има, така че за следващите 4 години по-добре да работим по тези проекти. Темата Македония, няма как да не завършим разговора и с нея, продължава да се обвързва вече не само в медиите, но и от политиците, именно с плана за възстановяване. Слави Трифонов, лидерът на Има такъв народ, директно каза, че вероятно са поемани ангажименти по темата Македония, за сметка на това да бъде разрешен плана за възстановяване. Доколко има нещо вярно в подобни предположения и в подобни изказвания и действително Европейската комисия смесва ли темите? Една тема, която е вътрешно-политически важна за една държава, с външно-политически ангажимент. Категорично двата процеса нямат абсолютно нищо общо. Още повече решението по Северна Македония е задача на Европейския съвет, докато плановете за възстановяване са техническа работа на Европейската комисия. Така че категорично това няма връзка между двата процеса. Хубаво е, че го отричате. Само един технически въпрос. Предстоят ли промени в европейските регламенти по отношение на държавите, които кандидатстват за членство в Европейския съюз? Тоест, така да се променят те, че квалифицирано мнозинство да бъде нужно за разрешаване на една държава да започне преговори с Европейския съюз, а не както е сега, вето да може да спре дадена държава. Предвиждат ли се подобни промени? Това са дебати, които текат в Европа от известно време. Има различни мнения, така че трябва да видим в новата реалност дали те ще доведат и до реални промени в регламентите. Тоест, за момента нямаме конкретен срок, че това може да се случи и да засегне по някакъв начин българската позиция по темата Македония. Нямаме в момента срок, в който знаем, че ще се гласува такава промяна. Силно се надяваме ситуацията с Северна Македония да се реши много преди да тръгнем да променяме европейските регламенти. Добре, оптимистичен финал. Благодаря ви много за разговора, Цветан Киланов, при нас в студиото. Следващата ни среща е с един от най-добрите познавачи на Русия в Европейския парламент. Евродепутатът Бернар Гета е бил дългогодишен кореспондент на френски медии в Москва. Друг любопитен факт за него е, че е брат на любимия на хората по цял свят диджей Давид Гета, известен и със своите социални инициативи. Как Бернар Гета вижда отношенията между Европейския съюз и Русия и развоя на войната, вижте в интервюто на Ишесели. Властта, журналистиката и истината са най-важните теми за Бернар Гета, защото неговият свят се отъждествява с неговата работа. И като журналист, и като политик, отстояването на човешките права и справедливостта се превръщат в негова мисия. Заема се с нея още 15 годишен, попил интереса към социалните науки от своето семейство. От тогава до днес никога не остава безучастен към случващото се по света. Журналистиката го отвежда в издания като Le Monde. Работи като кореспондент в Москва, Данск и Вашингтон. Сега е евродепутат от групата Обнови Европа и един от авторитетните гласове срещу войната в Украина. Господин Гета, преди месец бяхте казали, че е крайно време Европейският съюз да спре да купува газ и петрол от Русия. Готови ли сме обаче за такова решение? Смятам, че налагането на ембарго върху закупуването на петрол е твърде близо. Мисля, че също така можем да разгледаме налагането на ембарго върху доставката на газ в много по-кратки срокове, отколкото предполагаме. Вижте еволюцията на страните, които са най-зависими от руския газ. Особено на Италия и Германия, които вече се замислят. Германия все още не е решила, но мисли сериозно за налагане на ембарго върху доставките на газ. Ако и сега бяхте журналист и кореспондент в Русия, кои щяха да бъдат въпросите, които щяхте да зададете? На Путин ли? Да. Щях да му кажа, господин президент, напълно ли сте загубили връзката с реалността? Не си ли давате сметка, противно на това, което казвате, че Украина е независима страна, а украинският народ днес е нещо напълно различно от руския? Не си ли давате сметка, че превръщате живота на хората в кошмар и разрушавате, че издигате стена и ще разрушите икономиката и политиката на Русия? Кога си дадохте сметка, че войната започна? Събудих се сутринта твърде рано, беше около 5 часа. Отворих си лаптоп и видях, че войната е започнала точно когато се събудих. Пребледнях. Наистина пребледнях, защото си мислих не само за болката, която ще донесе това на украинците, но и за посланията, които ще бъдат отправени към света. Очаквахте ли този развой на събитията?
Не го мислих. До понеделника, който предхождаше войната, не мислех, че Путин ще започне тази офанзива на цяла Украйна. По-скоро бях убеден, че ще направи това в Донбас, за да наложи контрол, но не и върху цялата страна. Не го очаквах. И знаете ли защо? Защото общувах с представители на други правителства, анализатори. Надявах се, че у Путин все още останал разум. Ако Путин не беше загубил връзка с реалността, никога нямаше да се хвърли в боя, защото той вече е загубил войната. Не знам дали ще успее да спечели следващата битка. Ще видим. Но той вече е загубил напълно настоящата. Как виждате изхода от войната към настоящия момент? За съжаление не го виждам, защото господин Путин си е поставил твърде високи цели. Неизпълнението на целите, които си е поставил за него, ще бъде недостатък, който ще се опита да скрие. А когато един диктатор губи войната, обикновено той губи и властта. Може да не е в рамките на 24 часа, но много бързо. А Путин очевидно няма абсолютно никакво желание да я изгуби. Затова съм изключително обезпокоен. Страхувам се, когато си мисля за изхода, който Путин ще се опита да потърси. Той ще бъде в негов стил, който се изразява в търсенето на още по-голяма провокация. Може ли това да бъде в ядрените оръжия? За съжаление, не изключвам и това. Може ли да бъде бомбардирането на страна, член на Алианса? Може и това да се случи. Може да поиска да увеличи залога и така да се опита да намери изход. Путин е ранен и притиснат. Нищо по-опасно няма от това. Нищо по-опасно от нараненото животно, което е поставено в безизходица. Много страни вече изгониха руски дипломати. Как се отразява това на Русия? Факт е, че той взима реципрочни мерки. Гони дипломати от всички страни, които направиха същото. Това най-напред показва влошаването на отношенията между Европа и Русия. Много по-тревожна от този знак обаче е реалността, за която си говорим сега. Путин загуби и се намира в безизходица. През годините сте организирали различни кампании, като тази за подкрепа на референдума за Европейска конституция, която беше отхвърлена. Как виждате бъдещето на Европа сега? По един или друг начин този въпрос се задава. Трябва да отворим вратите на Европейския съюз на Украйна. Трябва да ускорим процеса по присъединяването на Балканите. Сърбия, може би и на Турция, когато стане по-демократична. Трябва също така Грузия и Молдова да станат кандидати за членство и европейските институции да работят по процеса за разширяване. През седмицата Министерството на образованието обяви за поредно повишаване на учителските заплати. Стана ясно и че в плана за възстановяване и устойчивост, който разглеждаме детайлно днес и утре в предаването, се отпуснати 500 милиона лева за така наречените STEM центрове и иновации в образованието. Дали обаче тези близо половин милиард ще решат по-неприятните проблеми в българските училища, като например насилието? По време на последната инициатива, в която се включиха 153 училища от цялата страна, някои от тях се отличиха с добри методи за решаване на проблемите с насилието между децата. Едно от тях е в благоевградското село Вълкосело. Ето как там решават този проблем. В средно училище Христо Ботев в село Вълкосело се обучават 320 ученици от 1 до 12 клас. Във всеки от класовете има обучени деца, които знаят как да реагират при конфликтни ситуации. Това са децата от ученическите съвети, по трима във всяка паралелка. Педагогическият съветник Афродита Джукова ги събира всяка седмица и освен, че постоянно се включват в различни доброволчески инициативи, разиграват ролеви игри, учат се и как да постъпват, ако станат свидетели на агресивни прояви. В ученическия съвет лично нашата госпожа съветник ни учи как да се справяме активно и как по най-добрия начин и по най-ефективния да не закачаме и да не афектираме тези ученици, които са в един конфликт и по такъв начин да ги пренастроим, че да се разреши проблема без повече наличие на агресия. Дори и най-малките в училището знаят какво да направят, ако някой ги обиди. Понякога, ако някой се закача с други, малко се обиждат. Търсим педагогически съветник, класния, ръководител или директор. В училището има и кутия, в която децата анонимно споделят своите емоции и проблеми, като само посочват класа си. Проблемите са разнородни. Как се чувства, кое го притеснява. Имаме и проблеми. Висока бележка искам, обаче не съм чела достатъчно какво да направя, какво да напиша. Интересува ги абсолютно. Различни проблеми са. Имаме проблеми даже и от къщи.
Педагогическият съветник присъства на всяка родителска среща и съдейства за разрешаването на всякакви проблеми. Разиграват се ролеви игри, включително и с родителите. Пети клас, както сега се оформя, имаме една по-шумна паралелка. Тя е един клас от 30 деца. Там се провеждат родителски от нов тип. Децата, родителите заедно на блокове разиграват се с ролеви игри. Поставят се, родителът с детето се поставя в ролята първо на ученик, след това в ролята на лидера на класа, след това в ролята на хулигана на класа. Всички роли. И децата, преживявайки ролевата игра, виждат и оценят кое е добро, кое не. Проблема се решава семейство, училище, ученик. Тук всички заедно. И това може би доведе до нашия успех. Защото връзката училище, ученик и семейство е много силна. Всеки месец децата се включват в разнообразни доброволчески инициативи. Пишат есета, а в коридорите са окачени много постери, изработени от учениците. Това е направено за деня на търпението на 25 март от ученическите съвети. Тяхното мото беше, за да имаш ангелски характер, трябва да имаш дяволско търпение, с вяра, с сила, с доброта и желание, избъднати мечти. Ние в нашето училище имаме много добри инициативи, които сме правили. Например, сега събирахме помощи за украинските деца, правихме мартеници, пък и си имаме различни организационни групи, чрез които ходим на различни походи с госпожа съветника. Имаме си и БЧК, което ни учи на абсолютно много неща, на нещата от живота. А учениците вече се подготвят за следващата инициатива. За Великден и Байрам ще съберат помощи за нуждаещите се хора в селото. Тема с продължение следва в Говори сега и тя отново взима повод от гостуването на министъра на образованието, академик Николай Денков при нас миналата събота. От новата учебна година се очаква държавата да подсигури достъп до частните онлайн платформи за всички ученици. Знаете, в момента видеоуроците са платени и не всяко дете има достъп до тях. В студиото при мен е Дарин Маджаров, който е основател на една от най-популярните платформи за видеоуроци. Добре дошли. Благодаря. Разговорът ни започна още по време на предишния видеоматериал. Но искате ли първо да ми разкажете каква е тази държавна идея, за която ние научихме миналата седмица? Тази седмица Министерството даде малко повече информация и каза, че става въпрос за дигитална раница, т.е. онлайн уроци, очевидно по различни предмети, до които децата ще имат достъп, както и учителите, и родителите. Запознати ли сте? За какво говорим в случая? В детайли не знам. Това, което разбирам е, че пък и ние разменихме по някакво изречение с министър Денков, е, че много скоро държавата иска да осигури абонаменти за видеоуроци, тестове за учениците, за всички ученици в страната. Това нещо не е правено. То не е правено според мен и в Европа. И ако се случи, ще е страхотен сигнал за много държави в цяла Европа. Днеска се сетих как в началото на пандемията тъкмо предстоеше да се затварят училищата. И ми се обади един от най-влиятелните предприемачи в Румъния и ме пита: Дарине, какво ще правите в България? Затварят се училищата. И аз започвам да му разказвам. Има си, уча се, има други платформи, имаме електронни дневници, учителите вече 8 години се квалифицират, тестват различни неща в училище. Той ме прекъсва и казва: престани, знам, тук в Румъния няма нищо. След това ние проверихме и наистина нямаше почти нищо в Румъния. Проверихме в Италия, няма нищо. Проверихме в Испания, нямаше нищо. И така в много други европейски страни. И в Румъния, Испания и Италия започнахме да създаваме. И там имаме вече платформи. Браво, чудесна идея. Са създали ние. И там те първа обясняваме какво са видеоуроци, какво са тестове, какво е да се учи по този начин. Тоест тук в България сме доста години напред и сега имаме шанс да покажем, че сме и добри в това, че можем да се съединим държава, предприемачи, ученици, училища и да покажем този добър сигнал. Добре, ще станат ли общо достъпни и напълно безплатни от разговорите, които сте имали с министъра, тези видеоуроци от различни платформи, пак да кажем, не само от една, да, за всички ученици? Има ли такива планове? Надявам се. Има планове и всички го чуваме. Вече предстои детайлите да бъдат изчистени. Ние виждаме, че има и средства. Това, което разбираме, 24 милиона лева са по проект Образование за утрешния ден от оперативна програма Наука и образование интелигентен растеж. Така че пари очевидно има. За пари не сме говорили. Няма, мисля, че никакви числа. Толкова знам, че има мерак, както се казва. А вече детайлите
трябва да ги видим. Предстои да се избистрят. Да. Много, много искаме всички да се случи това, защото само си представете как ще бъде оценено от семействата, как ще бъде оценено от системата, в ние пък платформите, които ще получим тези пари, ще продължим да доразвиваме цялото това нещо, ще разширяваме екипите, ще правим още по-добър продукт. Огромен тласък ще бъде за системата и ще бъде страхотен пример за много европейски страни, които гледат какво правим тук, без да се възикам. Това звучи много добре, но защото казахте, че за семействата ще бъде голямо облегчение, да, така е, в момента за да имаш достъп до подобни уроци, трябва да си платиш. Как това ще се отрази обаче на учителите? Питам ви, защото опасенията на много родители са, че като ги има уроците в интернет, учителят ще каже, ама пуснете си го и си го гледайте до вечера, аз няма да ви го разказвам. Сега си изведете, си пишете или ходете до кафенето, ако са малко по-големи. Вижте си ги в школа или където иде, в която иде. Това със сигурност го има, но имате предвид, че се случва малко. Тези истории са интересни и те се предават от човек на човек, защото са такива, има драма в тях. Кои истории са? Тази, която казвате вие. А как тази? Това е реалността. Да, вие не си ли спомняте по време на онлайн уроците, нали, обичайно се казваше, пуснете си го и си го изгледайте, или се пускаше нещо, те децата спяха през това време? Това, което виждаме ние, че се случва масово, е, че учителите пускат урока, на места спират, говорят с учениците, задават въпроси, става някаква дискусия. След това доизглеждат въпроса, правят теста заедно. Заедно го правят. И виждат, че така самите ученици много повече са ангажирани. Сигурно някъде го има това и не отричам, че го има учител да пуска урока и да казва, нали, оправяйте се, но това не е масовия случай. Със сигурност не е масовия случай, повярвайте, въпреки че е страхотна история. Да си я разказваме как, нали, учителите не се стараят. А и те се обиждат, като го чуват от това. Представете си, учителите, които дават много се раздават за това нещо, като чуят, че по този начин им се обесценява работата заради няколко случая такива, не е готино. Не е хубаво да се обобщава. Така е, но защото казвате, че сте го виждали, къде сте го виждали? Присъствали сте на онлайн уроци или пък сте присъствали на часове, в които и пред вас е било различно. И пред мен е било различно, и без мен е било различно. Още преди пандемията учители се разказвали как правят следното. Пример по история. Дават им вкъщи да си научат урока и да си направят теста. Вместо домашно. Идват в клас и урока беше нещо за Египет, за фараони и такива неща. Шести клас. Да, добре. И учителя ги чака с костюми. Облича децата, те си избират роля. И на място изиграват определени сцени. Всеки влиза в роля. Един мумия, трети фараон, четвърти, трети и така нататък. Започват да преживяват това нещо. И учителите, които са опитали това, наричат му обърната класна стая. Тоест вкъщи учиш новия урок с вида и тестове, а в клас се правят проекти, задачи, практични неща. И учителя наблюдава кой докъде е и където има липси, помага. Учителите, които са опитали това, казват, че е невероятно. Че работи доста добре. Да, то това е бъдещето, ако се замислите. Бъдещето не е учителя да разказва всеки път един и същ урок. Той може да даде много повече стойност. Стойността каква е? Когато се правят общи задачи заедно и той наблюдава и вижда кой докъде е, къде има пропуски, слабости, кой пък по-напред може да го насърчи. И все повече ще се учи в къщи, вместо да се пишат домашни. И като пишеш домашно, като се затрудниш, какво правиш? Спираш. Няма кой да ти помогне. Вкъщи учиш, отиваш на място в училище, там вече правиш все едно домашното, проектите и... Така ще има и повече часове за практика, както се казва. Точно така. От плановете поне на Министерството. Това е световна тенденция. Да видим как ще се развие всичко това, но вие за вас, например, давате ли си и някога замислили сте защо видеоуроците се възприемат доста по-лесно, не само защото са с известни актьори, предполагам и защото са с картинки, отколкото часовете преподаването в клас? Няколко причини. Първата причина е, че ние, като правим видата и като ги разказваме в тях, горим за това нещо. И един ученик, като е свикнал, да кажем, да му се разказва по-монотонно, с неголям интерес, когато си пусне такъв видеоурок, той първо много се впечатлява от това нещо. Втора причина. В видата човек гледа информацията и получава по два канала. Визуален и чуваш. В клас обикновено само слушаш, нали, какво разказва човек. И, например, когато се учи човешката клетка, в видеото ти я виждаш, тя се мърда, обяснено ти е,
и го чуваш това нещо. В класа аз се сещам, обикновено беше тогава, така беше. Ученици, представете си клетката, тя е много малка. Представихте ли си я? Да, представихме си я. Вътре има едни органели, те са още по-малки. Да, добре, стига да рисувахме доста. Вие добре. Сте далеч по-млада, ама да, рисуваше се все пак. Така да. Че виждахме и рисувахме клетки и можехме дори сами да ги направим, доколкото сега май и на това не се набляга. Сега с тези STEM центрове, надявам се много да започнат да практикуват неща, да ползват колбички, да миришат, да правят опити по химия, по физика, по биология. Тези неща са, виждам, че са приоритет за следващите години. Вие ще участвате ли в тези STEM центрове по някакъв начин? Доколко тези видеоплатформи ще бъдат свързани? Ще бъдете ли всъщност свързани? Доколкото разбрах, ще има голяма възможност там да се включим, ама ние и до сега, от предните години, сме обучили над 3000 учители. Във времето имаме специален отдел, който ходи в училищата и обучаваме учители как да се справят по-добре в тези новите теми. Така че го правим от години това нещо и все повече ще го правим. Добре. Доволни сте от комуникацията с Министерство на образованието? Все пак 500 000 000 ще има за тези STEM центрове. Вероятно и възможностите за преподаване ще бъдат доста големи. Аз от всички съм бил доволен, сме си говорили добре. Въпросът е какво ще свършим. До сега не сме свършили много, да видим сега какво ще свършим. Обнадежден ли сте? Аз вижте, гледам си нашите неща. Не се надявам на нищо, защото гледаме да правим това, което е под наш контрол. Ако се случи това, ще бъде страхотно. Ако не се случи, караме напред. Продължавате в чужбина. Поне казахте, че вече развивате платформите си и на други места. Да. Защото ние в предаването така сме хванали темата за съдържанието в учебниците. Не, че тя започва с нас, няма и да свърши вероятно. Знаеш, ще продължи и през следващите години да се говори ново за нея. Но вие работите пряко с учебния материал и с начина, по който са написани учебниците. Смятате ли, че има проблем с езика, който се използва? Високоакадемичен, казват от МОН, ще обмислят той да бъде променен за следващата учебна година. Вашите наблюдения какви са? Учениците не учат много с учебници. Това е, може би, един мит вече, който трябва да го разберат хората. Те не ги разбират много, а учебниците предимно те са написани за учителя. То е помощно средство за учителя. Да, учениците имат учебници и те ги ползват, но основно учат тетрадките и онлайн. Различни платформи и така нататък. Така че учебника, дали малко ще се поупрости, дали материала малко повече ще се поупрости, за мен много по-важно, в пъти по-важно е как преподаваме този материал. Дори да е сложен, ако се преподаде с ентусиазъм, с енергия, с заряд, с истории в часовете. Ако учениците виждат, че учителя е страшно впечатляващ, ти започваш и слушаш. И дори не всичко да разбереш, от някъде се започва. И когато ти разбереш първите неща, да кажем по математика, като разбереш първите неща, какво си казваш? Точно да ти става интересно, да, искаш още, да пробваш дали го можеш. Точно и обратното. Така. Какво става, като по биология ти се изсипят една камара определения, които трябва да научиш наизуст? Аз като ученик, не по биология, по география, трябваше да рецитираме всички спирки от София до Бургас, домати, картофи, къде има навсякъде. И това наизуст трябваше да го помним и отиваме на контролното и пишем на лист. Аз харесвам ли географията според вас? Не. И когато обаче е разказано по такъв начин, че да те завладее, например, окей, приемем, че е важно, че да знаем къде може да се гледат картофи, за учениците, как можем да го разкажем? Да им кажем така. Представи си, че си предприемач. Ти трябва да създадеш бизнес. Този бизнес ще се занимава с земеделие. В момента има криза по цял свят и картофите са много важни. Да помислим заедно в България къде може да стане това нещо. По такъв начин да стигнем до отговора през това преживяване. Това сега го правим ние родителите, така че очевидно казвате, да, липса в учебниците. Да. Финален въпрос към вас. Беше споменато за варианта различни учебници да има за децата, които имат по-големи възможности и тези, които са с по-скромни. Одобрявате ли подобно решение? Ние смятате ли, че в България трябва да има разделение на децата? На по-умнички и на такива, които по-бавно. То няма да сработи, защото добре, разделяме ги на две групи, а какво правим с третите, които са по средата? Малко по-напред са от тези, които малко знаят и толкова пък не знаят като тези с специалните учебници. Тоест, бъдещето е не два учебника, а бъдещето е това, което и преди малко си говорихме. За всеки индивидуален подход.
Това става много лесно с онлайн платформи. В момента в сайта всеки човек може да дойде да си направи един тест и платформата да му каже точно къде има пропуски и да му даде точните вида и тестове, за да навакса пропуските. Същото ще става и в класните стаи с тези проекти и повечето време за практична работа, когато учителя има време за това нещо. Те нямат просто сега. Така че двата учебника нищо няма да променят. По-добре е индивидуална работа. По-скоро трябва да имаме подход за всеки. Все едно да си представим за всеки отделен учебник, но не с целта, нали, да знаят едните по-малко, другите повече, а постепенно всички да знаят над определена граница. Много да знаят всички. Някои деца имат нужда от повече подкрепа и за тях е нужно да се почне по-постепенно и да се дава тогава напред, за да настигнат другите. Добре, благодаря ви много. Успех ви желая. Ще видим как ще се развият тези планове на Министерството, докъде ще бъдете ангажирани и в STEM центровете, и с онлайн учебниците. Благодаря за този разговор. Ексклюзивни интервюта още предстоят при нас. Останете с нас. За бъдещето на Европа и загубите на Русия. Евродепутатът от Франция Бернар Гета за смисъла на журналистиката, политиката и социалните каузи говори пред Айшесали. Да се родиш по време на война. Доктор Петър Берон за политиката и науката преди и след прехода. Среща с Паулина Найденова. Съветникът на английската кралица, съпругата на Тони Блеер, жената, която подготвя жените за лидерски позиции. Шери Блеер говори пред Детелина Калфова. Ексклюзивна среща следва сега в Говори сега. Тя е известна като съпругата на бивши британски премиер Тони Блеер. Шегата на съдбата е, че нейна лична мечта е да стане също премиер. Дори прави опити да влезе в политиката преди него. Загърбва ли политическите си амбиции? На какво се научава като първа дама и как изглежда живота след Даунинг Стрийт 10? Детелина Калфова ни среща с Шери Блеер. На 14 години мечта е да стане първата жена премиер на Великобритания и влиза на Даунинг Стрийт 10, но като премиерша. Когато се запознава с Тони Блеер, Шери не е впечатлена. Двамата дори са конкуренти за една и съща стипендия. През 1983, няколко месеца по-рано от него, тя се кандидатира за депутат. Но не и достигат гласове, докато той успява да влезе в парламента. През 1997 Тони Блеер става премиер. Служи три мандата до 2007. Шери, в България сте известна най-вече като първата дама на Великобритания. Какво не знаем за вас? Коя е Шери Блеер? Благодаря, че казахте съпругата на бившия премиер, защото веднъж бях представена като бившата съпруга на премиер. Беше странно, тъй като с Тони току-що празнувахме 42-та годишнина от сватбата ни. Какво да кажа за себе си? Повече от 40 години съм адвокат, а също и много активен защитник на правата на човека и особено на жените. Освен адвокат, Шери Блеер е основател на фондация в подкрепа на жени предприемачи в развиващия се свят. Тя беше в София по покана на Сдружение Дамски форум за участие в конференцията «Жените в управителните съвети». Имах късмет, защото когато се преместих на Даунинг Стрийт 10, много хора очакваха, че ще се откажа от моята работа като адвокат. Но бях много решена, че ще бъда първата съпруга на премиер, която ще продължи с кариерата си. Все пак бях прекарала повече от 25 години в изграждането й. Не виждах причина да се отказвам, само защото съпругът ми беше получил нова работа. Продължих и вече имам собствена адвокатска кантора, специализирана в международни спорове, международен бизнес и човешки права. Още работя много активно в кантората. Освен това, през 2008 създадох фондацията за жени Шери Блеер, благотворителна организация, която работи с жени предприемачи, жени с малък и среден бизнес. И от 2008 сме достигнали 200 000 жени в над 100 страни по целия свят. Много съм щастлива, че благодарение на нашата глобална менторска програма имаме ментори и от България. Ще се срещна с една от тях на конференцията. Какво научихте като първа дама? И ако можеше да дадете съвет на младата Шери, какво бихте й казали?
На какво се научих като първа дама? Смирение, може би, и дискретност. С други думи, да си дам сметка, че не ставаше дума за мен, а за съпруга ми, който беше избран. Не аз да говоря или взимам правителствени решения, което никога не съм и правила. Защото ако съм искала това, трябваше да стана политик. А съветът ми към по-младата Шери, вероятно би бил същия като този, който получих от майка ми и баба ми. А именно, да вярваш в себе си. Да си уверен, че можеш да се справиш. Че можеш да постигнеш мечтите си. Да не губиш вяра, когато нещата не станат, както си ги планирал. Но моята мисия днес, за което много се радвам да съм в България, е да се гарантира, че всяко момиче и жена имат възможността сами да избират за себе си и да не бъдат ограничени от стереотипи или от плановете на други хора за тях. За съжаление, по света все още има жени, решенията за които се взимат от някой друг, а не от самите тях. Когато за първи път се запознавате с Тони Блеър, сте били конкуренти за една и съща стипендиантска програма. Кой спечели и как стана така, че от конкуренти се оказахте женени вече толкова години? Когато се конкурирахме за стипендията, очевидно не бях много доволна да го видя там. Мислех, че е моя. Накрая все пак я получих, но не бях много впечатлена от него. Имаше дълга коса през 70-те години. Изглеждаше много особено и имаше старомоден костюм. Казах си, кой е този странен мъж, който изглежда сякаш от 50-те години, а не от 70-те? Скоро разбрах, че Тони Блеър е много повече от това първо впечатление. Като тинейджър казвате, че ще станете първата жена премиер. Какво се обърка ли? Да, какво се обърка и имате ли още политически амбиции? Абсолютно вярно е, че когато бях на 14, казах на момичетата от моя клас, че ще бъда първата жена премиер. Но Маргарет Тачър ме изпревари. Дадох си сметка, че мога да променя света и като адвокат. И както показа стипендията, аз съм по-добър адвокат от съпруга ми. Но той е абсолютно един от най-добрите политици в света. Мисля, че открихме точните си роли. Аз, като се опитвам да променя нещата през закона, а той през политиката. Това сработи за нас. Все пак опитах да вляза в парламента. През 1983 бях кандидат-депутат, но бях поставена на такова място в листата, че нямах шанс да спечеля. Имаше период от 9 месеца обаче, в който Тони беше просто съпруг на кандидат-депутат. Роля, която изобщо не му хареса. Той е толкова запален по политиката и това беше трудно за него. Помня, че един ден моят агент в кампанията го попита. Тони, ти интересуваш ли се от политиката или си тук само защото подкрепяш Шери? Честно казано, мислех, че може да се разведе с мен заради това. Но в крайна сметка той получи сигурно избираемо място за депутат от Лейбористката партия. Това беше през 1983, а през 1997 той стана премиер. А вие отказахте ли се от политическите си амбиции? През 1983 и двамата се кандидатирахме за депутати. Но около 3 седмици след това разбрах, че съм бременна с първото ни дете. Имаме 4 деца, а сега вече имаме 6 внуци. Шерил Сандбърг. Шерил Сандбърг каза неотдавна по повод войната в Украйна, че жени лидери не биха влезли във война. Дали светът щеше да е по-мирен, ако имаше повече дами държавни ръководители? Мисля, че можем да правим общи коментари за жените и мъжете, но трябва да внимаваме, когато допускаме, че жените са перфектни, а мъжете не са. Защото всички ние сме несъвършенни. По време на COVID-пандемията също много се коментираше дали страните, оглавявани от жени, се справят по-добре от тези, ръководени от мъже. Има такива предположения, че може да е така. Но имаше много мъже-лидери, които постигнаха успешни резултати във връзка с COVID. Защо подкрепата на жените е толкова важна за вас?
Мисля, че е свързано с детството ми. Израснала съм в семейство предимно от жени. Майка ми, нейната свекърва и моя баба, сестра ми и аз. Баща ми изостави майка ми и се наложи да живеем с свекърва й, защото нейната собствена майка е починала, когато мама е била на 14 години. Затова тя е трябвало да се откаже от училище. Така нито майка ми, нито баба ми са могли да се образоват. Затова за тях беше много важно аз и сестра ми да имаме възможностите, с които те не са разполагали. Винаги съм била очарована от силата на жените. Каквото и да им поднесе живота, ще се намерят силни жени, които по някакъв начин ще мобилизират семейството и общността и ще ги възстановят. Покойната Мадлин Олбрайт казваше, че има специално място в ада за жени, които не подкрепят други жени. Колко силна е ролята на общностите от жени. Много е важна. Мадлин Олбрайт почина наскоро. Познавах я. Възхищавах и се много. Тези нейни думи са от значение и днес. Всъщност има специално място в ада за всеки, който не помага на другите. Но сестринството е много важно за мен. Затова съм толкова доволна, че дамският форум тук ме покани да дойда и да говоря, защото това е сестринството на жените в бизнеса, които се събират, за да се подкрепят и помагат, както и да дават възможности на други жени. Помага ли вашата фондация на жени от България? Нашата мисия е насочена към страни с средно или ниско ниво на доходи. Не бих определила България като такава. Работили сме с българки, които участваха като ментори. Защо имаме нужда от повече дами в бизнеса и технологиите? Няма логика, за която и да е държава да игнорира таланта на половината население. И ако не дадем на хората възможност да реализират таланта си, ние го пропиляваме. Моята фондация подготви доклад съвместно с Boston Consulting, който установи, че ако на жените предприемачи бъдат дадени същите възможности за достъп до финансиране и достъп до пазари като на мъжете, това ще добави към глобалната икономика 5 трилиона долара. McKinsey също направи проучване, което показа, че световната икономика може да увеличи размера си 20 пъти, ако жените имат достъп до повече икономически възможности, дали в собствения им бизнес или в този на други. Така че защо отхвърляме този потенциал да се подобри живота на всички? Проучванията показват, че ако се инвестира 1 долар в развитието на жена, възвръщаемостта ще е 90 цента. И за съжаление, като майка на 3 сина и 5 внуци момчета, при мъжете цифрата е от 30 до 40 цента. Така че инвестицията в жените си струва. Споменахте, че имате 4 деца, 3 сина и дъщеря. Какво е основното, на което се опитахте да ги научите по отношение на ролята на жените? За двамата ми по-големи сина, преди да се оженят, най-голямото ми притеснение беше, че ще се приберат един ден и ще кажат: «Мамо, запознай се с жената, за която ще се оженя. Тя ще си остане вкъщи и просто ще се грижи за мен». И двамата си избраха за съпруги много успешни млади дами. Едната адвокат, а другата съдружник в финансово-инвестиционна компания. И на двамата казах, че се гордея с избора им. Но допълних, че истинският тест ще бъде дали ще са готови един ден да направят крачка назад в кариерите си, за да могат съпругите им да направят крачка напред в техните. Попитах ги: винаги ли ще се предполага, че вашата кариера е на първо място? Това е тестът за равните възможности. Но това е решение, което всяка отделна двойка трябва да направи за себе си. Какъв баланс работи най-добре за тях като партньори, като родители и като хора с принос към обществото? Връщаме се отново към основната тема на седмицата. Близо 13 милиарда лева за следващите 4 години ще бъдат усвоени по плана за възстановяване и развитие, чиято зелена светлина беше дадена преди 2 дни от председателя на Европейската комисия. Урсула фон дер Лайен дойде в София и определи българския план като изключителен по отношение на зелената амбиция за преход към чиста и сигурна енергия, за която са предвидени почти 60% от инвестициите. В същото време страната ни е поела ангажимент изцяло да затвори въглищните централи за производство на ток най-късно до 2038 година.
След 2 и съответно след 4 години изтичат дългосрочните договори, с които пък държавата ни досега се задължаваше да изкупува тока от двете така наречени американски централи. Какво ще се случи с тях и с инвестициите? По темата говорим сега с Даниел Киряков от Американската търговска камера. Добре дошли при нас. Добър ден, благодаря за поканата. Да кажем, че собствениците на американските така наречени централи са ваши членове на Американската търговска камера, така че въпросите ми към вас започват веднага. Как гледате на плана за възстановяване във вида, в който всички ние се запознахме с него преди 2 дни? Дългоочакван документ, изключително добре представен публично, от гледна точка на това, че самия председател на Европейската комисия дойде на крака в София и даде доста високи оценки за него, както и в анонса ви посочихте. Много е зелен. Един от първите топ 3 зелени, може би, които имаме в Европейския съюз. Същевременно на него не трябва да се гледа като на панацея, че ще реши всички въпроси, защото през страната ни строят няколко такива и то е един от които е енергийната независимост и съответно по какъв начин ще актуализираме нашата енергийна стратегия. Всъщност основният от тях е енергийната ни независимост и защо какво ще се случи с енергията предвид и войната, която е в момента. Дайте директно на въпросите. Какво ще се случи с американските марици, така да се каже? Трябва по план те да спрат да получават държавно финансиране 2024 и 2026. Това на практика трябва да означава, че те ще затворят. Ще затворят ли, господин Киряков? Не би трябвало, защото благодарение на комплекса Марица Исток, защото комплекса Марица Исток има три големи електроцентрали, които отговарят на голяма част от изискванията. Не е само проблем са въглеродните квоти и емисиите, екологичните изисквания, съответно те са гарант за нашата енергийна независимост. Защо черпим местния ресурс, лигнитните въглища? Има инсталирани технологии, които успяват да произведат изобилна, устойчива и в дългосрочен план налична енергия. Така че ние, като тръгнем да гледаме какво е полезно за България, трябва да погледнем и перспективата за нашата енергийна независимост. Това, което споменахте, отговаряме ли на изискванията на Европейската комисия, възможно е това нещо също да се случи. Защото в комплекса Марица Исток има налични инвеститори, които имат желание да останат тук в България и да продължат да оперират. Дали тези мощности, дали нови такива, затова е нужна съответната инвестиционна среда. Тази инвестиционна среда и използването на местния ресурс може да бъде изключително добре ползвана. Как? Като се създадат и се използват наличните механизми за справедлив преход, за устойчив преход, специфичните плащания за разполагаемост или за капацитет, така че тези мощности да продължат да работят и да са в унисон с правото на Европейския съюз, т.е. да не сме уязвими от към обвинение за държавна помощ. Точно така. Именно. Или казано по-накратко, американските централи няма да затворят 2024-2026. Имат бъдеще в България, дори по-категорично може да кажем, има бъдеще и то да бъде, как да кажа, по устойчив сценарий, да не кажем план, защото планът трябва да се изпълнява и ако случайно нещо кренем в това лудо време, в което живеем. Има сценарии, през които дори самата Американска камера разработи такива през едно проучване, в които може да се покаже как постепенно въглищата, разбира се, излизат от микса, влизат нови ВЕИ мощности. Какви? Най-разнообразни. Основните трябва да разчитаме на местния източник. Това са слънцето, водата и вятъра. Има ли, разполагат ли в момента тези централи с собственост тяхна, от която да се възползват от възобновяеми енергийни източници или планират да построят, или пък в плана за възстановяване има заложени такива, които те ще искат да оперират с тях? Единият собственик има собственик на най-голям вятърен парк в България, а другия и двата всъщност са много как да го кажа, имат изключително богат опит и широко портфолио на глобален мащаб по отношение на батерии, вятър, други източници на енергия. Така че този опит, това ноу-хау, може да бъде използвано. Може да бъдат и други американски инвеститори, може да са дори европейски. Но въпрос на енергийна стратегия. Но вие казвате, не предвиждате, т.е. не се очаква да затворят двете централи. Няма политическа и икономическа логика. Местният ресурс, какъвто са лигнитните въглища, е изключително ценен. И благодарение на инвестициите, които са направени до момента в комплекса, е показано тяхната и рентабилност, и устойчивост. Ще излезе ли изгодно обаче, тъй като в момента така въглеродните квоти ги плаща държавата, а знаем, че има европейски лидери, които много държат, особено в ситуация на война, те да пускат на то още повече. Така че ще бъде ли изгодно за американските инвеститори да работят, ако си плащат сами тези квоти?
Споменахте европейските лидери. Аз това, което наблюдавам и Американската камера през последното време, сме изключително впечатлени от факта, че България вече има своя глас в Брюксел. Тоест, благодарение на някакъв анализ, който е направен, споменах доклада на Американската камера, има и други няколко такива, Световният индустриален капитал беше направил наскоро такова проучване. Въз основа на данни и анализи, които са потвърдени по независим начин, без фаворитизиране на технологии, съвсем спокойно български политици могат да отидат в Брюксел и да аргументират нашата позиция. Нужно ли да се увеличават квотите за въглеродни емисии? Не. Защо? Защото това ще се отрази по джоба на всеки един от нас, като българи, на всички европейци. Защо го споменавам? Защото в Европа трябва да гледаме три компонента по отношение на енергийния преход. Климатична неутралност, енергийна независимост и способност тази цена да бъде платена. Тоест, трите трябва да са в някакъв баланс. За да може все пак да кажем, постигнали сме екологични цели, грубо казано, постигнали сме, имаме ток, лампите няма да спра да светят и същевременно тази сметка ни изяжда нашите доходи. Така е, не е достатъчно само да имаме тока, да можем и да си го позволим. Очаквате ли в така предвид и войната и така санкциите срещу Руската федерация, които се налагат, тези за които се настоява да бъдат наложени и в областта на доставките на природен газ, очаквате ли това да направи енергията в Европа много по-скъпа? Много труден въпрос. Краткият отговор е да, защото несигурността винаги се оценява по-скъпо, а ние виждаме така нарастваща на несигурност и риск. Тук в България какво знаем? Имаме електроенергийна независимост поради проста причина, в голяма степен. Защото имаме комплекса Марица-Исток. Имаме доста добре развита ВЕИ база. Имаме достатъчно вятърни паркове. Да, трудно се балансират. Да, соларите също са налични. Имаме атомна централа с условието, че там се ползва все още руско ядрено гориво. И отработването му се изнася в Русия. Което е доста важен елемент. Изключително важен елемент. Точно така е. И затова нещо неведнъж Американската камера апелирала за повишено внимание върху енергийната независимост. И тук е компонентата газ. Стискаме палци. Срока за включване в експлоатация на интерконектора България-Гърция да бъде спазен, за да можем поне частично да ползваме азерски газ. Поне по тези оценки, които дават експертите, България не е чак толкова зависима от вноса на руски газ. Зависими сме от към петрол, защото това нещо горят голяма част от нашите коли все още. Но така или иначе, трябва тези стъпки да бъдат правени плавно, поетапно, уверено и не на последно място в координация с другите европейски държави. Помните, премиера Петков каза, че ако започне договаряне групово с Газпром, това би бил една добра цена, биха могла да бъде постигната. Сега с новите санкции след тази касапница в Буча, която видяхме, и не само там, отговора на Европа и на САЩ е тотален забрана за руски енергийни източници. Разбира се, това е по-етапното, няма стане от утре. Следващата стъпка ще бъде газ в някаква степен, ще има дебат. Но така е, че... Какво означава газ в някаква степен? Бъдете по-конкретен? Или може би нефт? Не е ясно. Не, на мен не ми е ясно да бъда по-конкретен, защото така е, че... Но очаквате газ да бъде ограничен вноса на газ от Руската федерация в някаква степен? Дебат е. На европейско, на това, което чуваме от източниците. Това, което разбрахме от тях, е, че са взели да прегледат всички договори, сключени с Газпром на различните държави членки и търсят вариант, така че да не се задължаваме да плащаме в рубли. За момента няма развитие. Вече една седмица чакаме. Няма развитие в тази посока. Това, което знаем, е, че има тази схема, в която в Руска банка се обръщат еврата в рубли и Русия се ги получава в рубли, а те си по... клиентите си получават газ. Но казвате, че очаквате и това да бъде просто... Гледайки цялата картина. Точно така. Тъй като гледахме енергетиката в двата компонента, електроенергетика и доставки на газ, очаквам, че това нещо може да се случи. Имаше българска делегация от вице-премьера Асен Василев Водена, а заедно с енергийния министър, който беше на посещение в Съединените щати. Между другото, нас стана ясно, че са говорили и за американско ядрено гориво. Доколко сте запознати с тази тема и защото споменахте извозването на отработеното, това е най-важната тема всъщност по отношение на горивото. Предлагат ли американските фирми и извозване на отработеното гориво? Това, което знаем за момента за американски интерес по отношение на ядрената енергетика, е, че наистина има някаква история на опити и на работа на различни американски компании тук в партньорство с АЕЦ Козлодуй. Разглеждат се тези опции. Не мога да вляза в конкретика, защото това е изключително чувствителна тема и същевременно те са водени разговори на правителствено ниво. Американската камера не е била част от тези разговори.
по конкретната тема за атомите възможните партньорства. Така че, дано, бих могъл да кажа, защото е част от нашата диверсификация на енергийните източници. Добре, кажете доколко обаче Американската търговска камера беше запозната с фирмата IP3 и GEMCORP, двете, които заявиха така намерение за инвестиции в българската енергетика на стойност 1 милиард. Видяхте скандала, който се разрази с GEMCORP, съответно отговора и от Американското посолство, което пък каза, че не е препоръчвало на българското правителство и не ги е запознало с GEMCORP. Къде е истината, господин Киряков? Вие разказахте всичко това, което всички знаем. Да. Американската камера не е била страна, нито е препоръчвала срещи и разговори с тези две споменати компании. Така че това, което вие казахте, е това, което абсолютно и ние само знаем. Тоест нито с GEMCORP, нито с IP3. Нито са ни членове, нито ги познаваме. Доколкото разбрахме, обаче има вечеря в Съединените щати, именно с IP3 и българското правителство, на която е присъствал и американският посланик. Не мога да коментирам. Някой е организирал тази вечеря, не сме ние. Нямате нищо общо. Абсолютно, да, да. И затова не взехме и отношение публично с това, което се случи. Изглежда ли притеснително това, което излезе относно другата фирма GEMCORP за налични свързаности с руски пари в годините назад? И смятате ли, че има проблем подобна фирма да има инвестиционни намерения, ако говорим за предишен период от време? Когато говорим за произход на капитала, това е изключително важна компонента за това какви договорености правителство или компания, независимо от това кои са, трябва да предприемат. Тоест, проверката на крайния собственик на капитал от огромно значение. Това мога да кажа. Така че, да, и в контекста на в момента руската война в Украина, този въпрос излиза на преден план. Така че има нужда правителство, служби да си свършат работата. Добре, да видим и резултата. Благодаря ви за този разговор. Добре, това, което разбрахме, американските централи в Марица Исток за сега не планират да затварят и смятат, че могат да използват други механизми, с които да се справят на българския енергиен пазар. Даниел Киряков при нас в студиото. А ние в следващите минути ще ви върнем назад във времето. От годините на Втората световна война ще стигнем до наши дни. Този преход във времето ще направим с доктор Петър Берон. Той е роден в царство България по време на бомбардировките над София. Участва активно в политиката и създаването на Конституцията. Зоолог, писател и наследник на автора на Рибния буквар. За спомените от войната, науката и грешките в политиката с него разговаря Паулина Найденова. Войната е най-лошото нещо в обществото. Най-лошото. И много малко войни има, които са наистина от наша гледна точка справедливи и така оправдани. Всички и тия българи, които ние приемаме тук и ги настаняваме, ако може да ги оставим тук да подсилят нашата, как се казва, демография, няма да излиза, защото тези българи в Бесарабия, те обичат България повече, отколкото ние обичаме тук. След освобождението, какви хора идват от там? Александър Балан, първият ректор на университета. Сега казваме, дошли толкова мигранти, 50 души, 100 души, това нова. 1 милион идват тук до към 20-та година. С дрехи на гърба си, с изгорени къщи, с избити семейства, с всичко. Българи от Тракия и Македония и Добруджа. Тук им дават някакви общински терени, дават им някакъв малък беженски заем, почва да строят, поддържат си образуват си децата и стават едни от първите граждани на страната. Трябва ли според вас България да изпраща оръжия на Украина? По принцип не, обаче и да изпрати, и да не изпрати, руснаците няма ни харесват и да ни заобичат повече. Те ни презират, защото ние така сме се поставили. От 40-та година до ден днешен, 82 години, живея в една страна, която е силно зависима. Баба от германците, после от руснаците, сега от американците, никога не сме имали достойни ръководители, които да излезат като Стефан Стамболов или някой друг и да отдават по масата да кажат, ние тук сме българи и си държим на българските интереси. Никога. Доктор Берон, вие сте роден по време на Втората световна война. Къде е било семейството ви по време на бомбардировките над София и кои са първите ви спомени? Аз съм роден тук в София, 14 март 40-та година. Наблизко беше немското посолство, което е сега на Тавията, до паметника на патриарх Евтимий, нали, попа така наречения. Тази сграда беше немското посолство. И при бомбардировката на 10 януари
я целиха, явно тази сграда, изгоряха сума къщи около нас, което го видяха с баща ми, бехме за една врата така, си го спомня много добре. Всичко гори наоколо, повляха за пакети запалителни бомби, след което заминахме за Търговище евакуация. Майка ми бременна с едно дете на 4 години и едно дете на 2 години. Да ходиш по непознати места, януари месец. Колко време останахте в Търговище? Няколко месеца, но там се роди сестра ми на две газени лампи. Един ден ме извиха в двора. Имаше едно вързовче сложено там на една купчина дърва. Вика, това е сестричка, да ти казвам, може да я видиш. Върнахме се тук, направим си прозорците, почнем в училище. Есента на 46-та година при госпожица Дейкова. А госпожица Дейкова беше учителката на царя преди това. Поради което уволних още първата година нашите другари. Главното ни занимание беше да ходим по тракторите, които дърпаха с стоманени въжета изгорелите стени на сградите. Стените падаха и циганите им изчукваха тухлите. А ние ходихме по мазетата и търсихме патрони и разни работи. Ходихме крепево с тревека, правихме огньова и гърмехме тия патрони. Радост за майка ми, която ни чакаше вкъщи да се върнем. През голяма част от живота си сте работил в Националния природонаучен музей, където се намираме в момента. Той също е бил бомбардиран. Какви колекции са унищожени през 1944 година? Траснаха тук 4 бомби върху музея. Американската авиация, която обаче беше пратена от Черчил. Черчил беше казал, този град трябва да се свине и там да се съдат картофи. Колекции са били изнесени в Враня и в Кричим. И нещо е поизгоряло и документация доста и така. Обаче като цяло повечето е спасено от колекциите. С помощта на два маняче, доста големи мракобеси, Сил Коларов и Тодор Павлов, които бяха най-видните хора тогава в България, е възстановен между 1945 и 1948 година. Средната му част е била построена на ново. Завод Кристал в Перник е работил 2 месеца, докато се остъклят Народния театър и нашия музей. Са били първите остъклени сгради, когато още на хората са били с шпреплати по прозорците. 1948 година го откриха и аз, баща ми, ме доведе на откриването. Музея е много стар. 1889 година е създаден от княз Фердинанд. Сметили колко са, повече от 130 години. И е бил сега на това место. Първоначално в една стара сграда. През 30-те години е построена тази сграда, в която сме в момента. И тя е единствената музейна сграда в София, която е строена за музей. За Царския природонаучен музей. Началото на работата. Ако не се постигне резултат, ще действаме нещо друго. Вие подкрепяте ли протестите? Аз съм бил на толкова протести 89-90 година, че тези са бухами се видят. Тогава борбата беше да се премахне комунистическата власт, да дойдат демократите. Както се казва, се махнат червените, да дойдат нашите. И хубаво дойдоха нашите. После дойдоха другите наши, това дойдоха третите наши и така нататък. За тия 30 години ние каквото можахме, се сипахме. Ние сме страна на чудесата. Ние имахме министър-председател, бивш цар и същевременно президент, бивш комунист. Такова чудо по света не се среща често. Ние ги избираме тия хора, не ги избира някой друг. Господин Стефан Иванов Продев, 4-ти Великотърновски многомандатен район. Като човек, който е писал и подписал настоящата конституция, мислите ли, че има нужда от съдебна реформа? Бях във Великото народно събрание, когато се правеше новата конституция и когато се правиха самите промени. Бях председател на СДС и след това в 40-то народно събрание бях 4 години заместник председател. Това е цялата дейност. Аз харесвам тая конституция и винаги, когато разговарям с желаещите да я променят, бих желал да имам конституцията в ръка и им кажа, кажете, член по член, този защо е лош, този защо е лош, този защо е лош, така нататък. Не, че
няма нужда да се променя нищо. Американската конституция има 30 поправки, нали? Но зависи голяма част от тая конституция, трябва да остане. От нова конституция няма нужда. А поправки за съдебна реформа? А поправки, тези, които правиха тия части, тия глави, сега са конституционни съдии. И Янаки Стоилов, моя колега от Великото народно събрание, който тогава беше един от най-младите депутати, е участвал в правенето на тия глави, за които става въпрос. Сега бил много лош главният прокурор Гешев и като се махне, всичко ще се оправи. Което мен въобще не ми се вярва, че така ще стане. Даже да се махне. Защото работа е много по-сложна. Аз познавах, Гешев не го познав лично, но познавах всички главни прокурори преди него. Всеки от тях съм го питал, абе ти си най-високо, на тебе небе, както казваше един от тях. Защо не действаш по-активно да пратиш затвора някои хора и така нататък? Всеки казва, тя е сложна работа, не е толкова проста. Минаха повече от 100 дни от управлението на правителството. Какво видяхте вие през това време? По време на война, по време на кризи и работи, рано е още да се правят такива, нали, цялостни изводи. Обаче тия хора, деца са събрали, са обещали нещо на някого и сега ще се мъчат да го изпълнат. Повечето тия нашите ръководители служат отново на чужди посолства. Трябва, както един човек става възрастен, когато се научи да казва не. Така и един народ става възрастен, когато може да отговори не. Не да казваш yes, sir, на всеко нещо, което ти поискат. Премиера Кирил Петков е младо момче, познавах се с баща му. Не искам да си изказвам за отделните фигури там, тъй като е рано още. Рано е още. Нека мине още известно време да им дадем тази възможност, пък след местните избори ще се види кое на къде ще бъде. Доктор Барон, вие почти цял живот се занимавате с наука и политика. Живял сте преди, по време на комунизма, по време на прехода и на постпрехода. Кога е имало най-много пари за наука? Има различни науки, за които са давани различни пари. Ето, например, имаше философски институт към БАН. 104-5 души. Когато дойде промяната 90-та година, цялата им продукция за 40 години, марксистско-ленинска продукция, товариха на камиони и я закараха в Бело Луд за претопяване. Парите никога не са достатъчно. Обаче, все пак имаше тогава Институт за изследване на космическото пространство, който създаде 7-8 различни джаджи, които са летат и сега в различните спътници. Двама космонавти изпрати България. Това са 70-те, 80-те години, които се полагаха грижи за развитието на някои отрасли у нас. Други си търсиха пари както могат. Ние сме правили нашите експедиции до голяма степен, като сме използвали експедиции на спелеолози, на алпинисти и прочие, прочие по света. И до голяма степен с частни средства. Кой колкото пари е имал, си е събирал да отиде до Гърция, до Турция и прочее, да лови пеперуди, да събира материали за този музей. Някакъв индивид се беше изказал, че на барсачи на прах пари няма да давам. Вице-премиера Асен Василев. Това показва пълно непознаване на работата на музеите. Тук в този музей имаме 1400 вида минерали. Един куратор на минералите трябва да знае всеко от тия неща, има ли ги, няма ли ги, къде са и прочее. Вие сте от рода на Петър Берон, който е написал Рибния буквар. Какво мислите за преразглеждането на учебниците, което започна Министерството на образованието? Аз лично съм привърженик на един учебник за всички училища, по една специалност, а не 7-8 учебника и преподавателът си избира кой. Който го измисли, това е доста глупово. Какво не е написано в учебниците? Тогава беше болшевишко излагане на нещата. Аз много мразя болшевизма. Нашите и вашите. За нашите само добро, за не нашите само лошо. И така се пишеше. Тогава имаше медия. Тя се казваше Българско радио, когато се говореше. И каквото чуем от радиото, това е. Западните радиостанции ги заглушаваха дълги години. Върху какво работите в момента? Описвам около 20 нови вида, които са
събирани в разни краища на света, но това върви бавно. Имам към 40 книги до сега. В момента пиша още и съм направил една панорама на българската зоология, която е много голяма. Всичко свързано с зоологическата наука в България, което се надявам тази година да излезе. Така че не съм без работа, общо взето. Благодаря ви. И аз благодаря за вниманието. Ето какви срещи сме подготвили за вас в утрешния ден. Виктор Орбан с четвърти мандат на чело на Унгария и в ролята на медиатор във войната в Украина. Наживо от Будапеща, конституционният съдия Георги Марков. Трудните решения – власт и опозиция. Българката с грами Пенка Кунева и нейната следваща цел. Най-много се гордея, че съм българка. Говори сега, можете да откриете във Facebook, както и да ни пишете на имейл адреса на предаването говори долна черта сега е bnt.bg. Ще се видим отново утре в 5 следобед от целия екип. Хубава вечер!